Честит рожден ден на теб! Честит рожден ден на теб! Честит рожден ден, честит рожден ден, честит рожден ден на теб! Благодаря! Как си? Добре ли си? Добре, ела. Да си жив и здрав! Благодаря и ти! Мари! Мари, защо пада камерата? Ето ме с баща ми. Той не се вижда много добре. Ето ми, него е там. Ето ми подаръка. Аз дори не го помня. Ще голяма кутия. Голям торба. Какво има вътре? Какво е това? Вижда се някаква емблема. На кой отбор е това? Манчестър Юнайтед. Аз си че харесвам Манчестър Сити, ама. Нищо. Нищо, айде. Благодаря ти. Горница и долница. На Манчестър Юнайтед. Не го разбра. Ето. Да. Уникална. Ето. Най-добрият отбор на целия свят. Манчестър Сити е най-добрият отбор на целия свят. Още от ставането справят се. Да. След това ще има и торта. Супер. Още подаръци ще има ли? Еми не знам. Да донеса моят подарък. Аз ще го спра на пауза. За 38. Да. Хора! Хайде! Айде, 38, 38, 38, 38. След няколко на 12 ще стане, няма да ме гледаш на 6, на 7. Ще гледам на 7. Айде! Благодаря на всички! Хора, после пак снимам, но после ще има втора част. В 19 ще я кача. Гледайте, моля ви се. В 19 точно. 19:00. Че се събуждам сега и аз направо. Уникален татко Манчестър Юнайтед си направил. Невероятно красив. Уникален. Много ти благодаря. Ти си просто the best of the best. Номер 1 или както се казва на български. Най-великия! Можете да не се видяли много добре баща ми, затова ето го и него. Щом. Здравейте, хора! Ето го, с моя човек Криската от Варна. Честит рожден ден! Благодаря! Най-хубавите изненади от него и от неговата майка. Любимия отбор Манчестър Юнайтед. Чакайте малко. Хора! Идвайте към кухнята. Може там да ви очакват още подаръци, тате. Може, не знам. Наистина ли? Може! Добре, това е хубаво. Колкото повече, толкова по-добре. толкова по-добре. И за мен на рождения ми ден ще е толкова по-добре.